Здравейте, хора! Както виждате, съм на рокчета и съм за това много сладко нещо. Сега ще направя едно нещо. И здравейте, хора! Аз пак съм в канала на Кристин. Има рокчета и сме едни и същи. Да. Вижте, моля ви, извинявайте, че ми забива телефон. Имаме рокчета и двете. Да, Ние сме близачки. Да, помните, аз също и аз съм член от канала на Кристин. И сега слагам такова. Тя има вече, само да им покажа. Нейното е червено, такова. Моето е синьо, защото аз искам синьо. И тя ми подари това зайче. И ако се чудите къде са ви лабубутата, долу са, защото ние сме в един двор. Крисия, може да пробвате, защото нали си звъннахме сутринта. Да. Ще направите тест. Тя вече го направи и вика, че й харесват, нали? Да, викат много са вкусни. Хора, препоръчвам ви да си ги купите. Много са вкусни. Не мога да отворя! Хора! Вкусни са. В смисъл, това отвънка много не ми харесва, това отвътре повече ми харесва. Да. И двете са вкусни. Мен двете ми харесват, хора, буквално. Но са много яки. Да. Ето това са. Ще правим много части, така че да. Да, и като отваряме там обувото, нали, като майките ни купува. Това още не са ни купили. Да, като ни купате. Ако ни купуват, но ние още не сме искали. Да. Колко много звуки има тук, но хора. Гледайте ни, ние сме сами. Тук е много тъмно, изглежда много светло, нали, изглежда много светло с този филтър, ама вижте без. Мали изкарах всякова! Нещо пукна, хора. Може би да, аз много не го чух. Така че, да. Да, ето гледайте колко е. Тя се мъчи да го такова. Я да... 1000 години го мъчи. Това скъпано нещо. И сега трябва да сложа това да Кристин. За малко ще спра казата на видеото. Защото съм много тъпо. Го щупих. Но го закачих както трябва. Тя не знаеше как. Да, мъчих се 200 000 години за Аз го направих за една секунда и го щупих това. Вижте, гледайте, само това е тук. Много грозно. Сега ще изпиш това. Да, ще го правя, ще се пробвам поне. Ще направим, как се казваше, втора част, защото ни свършва времето. И да, кажи чао. Чао, хора! До след малко. До една секунда. Чао!